помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Куплевски ще бъде на 4 май 16 часа. Но откриването би било хубаво да има някои от сегашните футболисти, които са негови наследници. Трябва, но нали, направено е така, че отборът тренира, утре имаме матч. Самия ден, 4 май, пак имаме матч, но отборът ще дойде по-рано на стадион Георги Аспарухов, защото кръстихме този стадион на него и той си остава ненадминат в историята на българския футбол. Такива качества, вие сте млади хора, но не знаете, той беше еднакво добър волейболист, имаше спор между треньорите, накрая ръководството на Левски тогава реши той да бъде присъден за цар футбол, но от волейбола му остана той уникален отскок, това задържане във въздуха, той сваляше топката с глава без да затвари очи. А всичко това си спомням като на лента. Сега това си говорих с Сашо Костов. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.